Днес ви взимаме с нас по каменните улички на Стария град. Тук времето сякаш е спряло и се носи магия, каквато никъде другаде няма. Разположен върху три от хълмовете на Пловдив, Небеттепе, Джамбазтепе и Таксимтепе, той носи античния дух на миналото. Тръгвайки по паветата от Домаята нагоре, по улица Съборна, ще срещате голям избор от антикварни магазини, гостилници, прекрасни старинни къщи от българското възраждане, които са запазили духа на времето, както и църкви и храмове. Тук се намира и прекрасният античен театър, който е един от най-ценните паметници на богатото археологическо наследство на Пловдив и България. В него и днес се провеждат редица културни прояви. Къщите музеи са творили най-големите български художници, като много от тях носят имената им и представят творбите им. Там ще видите и крепостната порта Хисар Капия, внушаваща романтика, която се е превърнала в един от символите на Пловдив. Стария град е изпълнен с енергия на миналото. Ако обичате усещането, което носят историческите места, то там е вашето място. И тъй като тук имоти за продажба излизат много рядко, ние ви представяме и нашите предложения, които се намират непосредствена близост до този архитектурен резерват.